Здравейте, приятели! Обичате ли сладко? Аз също доста обичам сладко. Затова сега ще ви покажа един 2-метров Toblerone. Ето за това си говорим. Ако искате да видите какво има вътре, останете с мен. Преди известно време моя колежка се свърза с мен и ми каза: Георги, знам, че правиш много хубави снимки, искам да ти поръчам една специална снимка. Това включваше пътуване до Широки дол и заснемане на панорама по време на залез. Всичко се получи много добре и сега съм изключително развълнуван да ви покажа един принт, който е 2 на 1 метра и е на една много специална медия, която лично аз все още не съм ползвал, не съм видял, но се надявам да ви хареса и на вас, защото е нещо иновативно, леко, практично и след малко ще видите какво точно имам предвид. Нека да видим какво има вътре в този голям пакет. Така, първото, което виждаме, е самите профили за рамката. Всичко е патентовано и от алуминиеви профили. Честно казано, и аз в момента не знам как се сглобява, но с ваша помощ ще разберем. Вътре предполагам, че е и самият принт, който е опакован прилежно. Има и една стойчица за закачване на цялата инсталация. Принтът идва добре опакован под формата на Toblerone, сетихте се, но е един висококачествен, надявам се, принт. Принтът идва с инструкции за инсталация и след малко трябва да ги разучим и да видим как да го сглобим. Принтът е направен на нещо като мушама, не е хартия, някакъв ламинат. В ъгълчета има 4 планки, на които след това се захващат профилите на рамката. И сега да прочетем малко инструкциите. Ето, за това говорим, тези ъгълчета влизат в краищата на принта. Така, едното крайче успяхме да го направим. Сега е другото. Никога до сега не съм ползвал този продукт. Абсолютно за първи път се пробвам да сглобя подобен. Сега остава да сложим тези разпънки. Които по някакъв начин трябва да сглобим.
Така, сложихме нещата едно в друго и да видим в момента дали ще успеем да ги нагласим, така че да успеят да разпънат принта. Добре. Всичко изглежда супер. И сега да видим принта за първи път. Вау! Нещата изглеждат супер. Предимството е, че е супер леко. Виждате, без никакви усилия го държа. След това може да се намотае на руло и да се поръча нов принт, като се ползва рамката. Това видео не е спонсорирано от Exposer, хората, които правят този принт, нито е спонсорирано от Toblerone. Принтът е направен от 74 вертикални снимки, които след това съм сглобил за направена голяма панорама. Резолюцията беше предостатъчна за принт 2 на 1 метра, какъвто е този, и изглежда доста добре. Няма проблем с цветовете, материалът изглежда устойчив, не разтяга се и това нещо закачено на стена ще стои доста добре, което надявам се скоро да ви покажа на място от къщата. На снимката се вижда ястребец с мусала, широки долу по-голямата част, трактор, който е собственост на семейство, което ми поръча снимката, а в тази част е мальовица. Една страхотна гледка, която има сантиментална стойност за моите познати и тази снимка ще краси техния нов дом. Бях предложил много други интересни снимки от Рила и не само, но точно тази им беше най-на сърце. Така че скоро се надявам да я покажа и инсталира на място в тази прекрасна нова къща. До нови срещи! Не забравяйте да чукнете камбанката и пръчето.